Здравствуйте. Това е основна симулатор 2011. Ремонтична операция. Аз минавам от цялата игра, превъртал съм я. Това е моята най-игра в интернет. Този звук. Сега. Съм браво. Не, я стана за браво. Мания. Едно смешно, забавно. Не е кръв. Има кръв, но не е чак толкова. При леко докосване да тече кръв. Не е смисъл такава, аз не е кръв. Боже. Ява. Боже. Малко кръв, че сте. Чука ми. Знаеш, чука. Боб, щата убия, ба! Щата убия. Жулото той казва Боб всички операции. Знам защо. Не всяко. Има една специална операция, може да снимем. Не знам. Много е сложно. И 10 пъти един път съм я. А, знаем, че това е учител. Яко. Сам мисля, че мога да извадам музиката. Да, така. И тече кръв. Искам да кажа, че синята инжекция удължава кръвта, а зелената я спира. Биете я където си искате. В коста, врат, където ви е удобно, веднага където попадне. Я биете и то ще вече не тече. Така. Сега, взимаме много лошо с двойка. Това е готово, че завърши. И така, ето мозъка. Само трябва да го. Браво. И това е от мен. Дружене и чао.